Светото Евангелие от Матей, глава 1. Родословието на Исус Христос, син на Давид, син на Авраам. От Авраам се роди Исак, от Исак се роди Яков, от Яков се родиха Юда и братята му. От Юда се роди Фарес и Зара, от Тамар. От Фарес се роди Есром, от Есром се роди Арам. От Арам се роди Аминадав, от Аминадав се роди Наасон, от Наасон се роди Салмон. На Салмон се роди Воос от Рахав, на Воос се роди Овид от Рут, от Овид се роди Есей. А от Есей се роди цар Давид, на Давид се роди Соломон от Уриевата жена. От Соломон се роди Ровоам, от Ровоам се роди Авия, от Авия се роди Аса. От Аса се роди Йосафат, от Йосафат се роди Йорам, от Йорам се роди Озия. От Озия се роди Йотам, от Йотам се роди Ахаз, от Ахаз се роди Езекия. От Езекия се роди Манасия, от Манасия се роди Амон, от Амон се роди Йосия. А от Йосия се родиха Яхония и братята му по времето на преселението в Вавилон. А след преселението в Вавилон, от Яхония се роди Салатаил, от Салатаил се роди Зоровавел, от Зоровавел се роди Авиут, от Авиут се роди Елиаким, от Елиаким се роди Азор. От Азор се роди Садок, от Садок се роди Ахим, от Ахим се роди Елиот, от Елиот се роди Елеазар, от Елеазар се роди Матан, от Матан се роди Яков, а от Яков се роди Йосиф, мъжът на Мария, от която се роди Исус, който се нарича Христос. И така всички родове от Авраам до Давид са 14, от Давид до преселението в Вавилон 14 и от преселението в Вавилон до Христос 14 рода. А рождението на Исус Христос стана така. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, преди да се бяха съединили, тя се оказа бременна от Святия Дух. А мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Но когато намисли това, ето ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: ето девицата ще зачне и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда ангела от Господа и взе жена си. Но не я познаваше, докато тя роди първородния син и нарече го Исус. Глава 2. А когато се роди Исус в Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим. И казаха: къде е юдейският цар, който се е родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути и цял Йерусалим заедно с него. Затова събра всички главни свещеници и книжници на народа и ги разпитваше къде трябва да се роди Христос. А те му казаха: в Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка: и ти, Витлееме, земи Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от теб ще произлезне вожд, който ще бъде пастир на моя народ Израил. Тогава Ирод повика тайно мъдреците и внимателно разучи от тях времето, когато се явила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза им: идете, разпитайте внимателно за детето и като го намерите, известете ме, за да и да и аз да му се поклоня. А те, като изслушаха царя, се тръгнаха и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше при тях, докато дойде и спря на мястото, където беше детето. Като видяха звездата, се зарадваха твърде много и като влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария, паднаха и му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове – злато, ливан и смирна. А понеже бяха предупредени от Бога на сън да не се връщат при Ирод, те си отидоха по друг път в своята страна. А след като си отидоха, ето ангел от Господа се яви на сън на Йосиф и казва: стани, вземи детето и майка му и бягай в Египет и остани там, докато ти кажа, защото Ирод ще потърси детето, за да го погуби. И така той стана, взе детето и майка му през нощта и отиде в Египет, където остана до смъртта на Ирод, за да се спъдне изръченото чрез Господа пророчество, който казва: от Египет повиках сина си.
Тогава Ирод, като видя, че беше подигран от мъдреците, разяри се много и прати да погубят всички момченца във Витлеем и във всичките му околности на 2 години и по-малки според времето, което внимателно беше разучил от мъдреците. Тогава се изпълни изреченото от пророк Еремия, който казва: «Глас се чува в Рама. Рахил оплакваше децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма вече». А като умря Ирод, ето ангел от Господа се яви на сън на Йосиф в Египет и каза: «Стани, вземи детето и майка му и иди в Израилевата земя, защото измряха онези, които искаха живота на детето». И така той стана, взе детето и майка му и дойде в Израилевата земя. Но като чу, че над Юдея царува Архелай на мястото на баща си Ирод, страхуваше се да иде там и предупреден от Бога на сън се оттегли в галилейските околия. Дойде и се засели в един град наречен Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророците, че ще се нарече Назарянин. Глава 3. В онези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: «Покайте се, защото наближи Небесното царство». Защото този беше, за когото се е говорил чрез пророк Исаия, глас на един, който вика в пустинята: «Пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за него». А този Йоан носеше облекло от камилска козина и кожен пояс около кръста си. А храната му беше акриди и див мед. Тогава излизаха при него от Йерусалим цяла Юдея и цяла Йорданската околност. И се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. Като видя, че мнозина от фарисеите и седокеите идваха да се кръстят от него, им каза: «Рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове достойни за покаяние и не помислете да си казвате: Аврам е нашия баща, защото ви казвам, че Бог може от тези камъни да издигне чеда на Аврам. Ай, брадвата лежи вече при корена на дърветата и така всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огъня. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, а онзи, който идва след мен, е по-силен от мен и не съм достоен да се допра дори до сандалите му. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Лопатата е в ръката му. Той здраво ще очисти хармана си и ще събере житото си в житницата, а плявата ще изгори в неугасим огън». Тогава дойде Исус от Галилея, на Йордан, при Йоан, за да бъде кръстен от него. А Йоан го възпираше, като му казваше: «Аз имам нужда да бъда кръстен от тебе, а ти ли идваш при мен?» А Исус му отговори, каза: «Остави ме сега, защото така подобава да изпълним всичко, което е право». Тогава Йоан го остави. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата и ето отвориха му се небесата и видя, че Божия дух слиза като гълъб и се спуска на него. И ето глас от небесата, който казваше: «Този е възлюбленият ми син, в когото е моето благоволение». Глава 4. Тогава Исус бе отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. И след като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. И така изкусителят дойде и му каза: «Ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове». А той отговори: «Писано е, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста». Тогава дяволът го заведе в святия град, постави го на крилото на храма и му каза: «Ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си за тебе. И на ръце ще те вдигнат, да не би да удариш о камък крака си». Исус му каза: «Писано е още, да не изпитваш Господа твоя Бог». Пак го заведе дявола на една много висока планина, показа му всички царства на света и тяхната слава и му каза: «Всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш». Тогава Исус му каза: «Махни се, Сатана, защото е писано: на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш». Тогава дявола го остави и ето ангели дойдоха и му прислужваха. А когато Исус чу, че Йоан бил предаден на властта, се оттегли в Галилея и като напусна Назарет, дойде и се настани в Капернаум, край езерото, в Заловоновите и Нефталимовите предели, за да се сбъдне изреченото чрез пророк Исаия, който каза: «Заволоновата земя и Нефталимовата земя, край езерото, отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седеше в тъмнина, видя голяма светлина, и на онези, които седяха в страната на мрачната сянка, на тях изгря светлина». От тогава Исус започна да проповядва, като казваше: «Покайте се, защото Небесното царство наближи». И като ходеше край Галилейското езеро, видя двама братя, Симон, наречен Петър, и брат му Андрей, че хвърляха мрежи в езерото, понеже бяха рибари. Той им каза: «Елате след мене
и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. И като отминал там, видя други двама братя, Яков Заведеев и брат му Йоан, че кърпиха мрежите си в ладята с баща си Заведей и ги повика. И те на часа оставиха ладята и баща си и тръгнаха след него. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея и получаваше в синагогите им, проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всяка болест и всяка немощ сред народа. И се разнесе слух за него по цяла Сирия и довеждаха при него всички болни, измъчвани от разни болести и страдания, обладани от бесове, епилептици и парализирани, и ги изцели. И след него вървяха големи множество от Галилея и Декапол, от Йерусалим и Юдея и от другата страна на Йордан. Глава 5. А Исус, като видя множествата, изкачи се на хълма, и когато седна, учениците му дойдоха при него, и като отвори устата си, поучаваше ги, като казваше: блаженни бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блаженни гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обезсолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не става, освен да се изхвърли навън и да се тъпче от хората. Вие сте светлината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под шиника, а на светилника, и то свети на всички, които са в къщи. Също така нека свети вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, но да изпълня. Защото истина, истина ви казва: докато премине небето и земята, нито една йота, нито една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сплътне. И така, който наруши една от тези най-малки заповеди и научи така човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. А който ги изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в небесното царство. Защото ви казвам, че ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в небесното царство. Чули сте, че било казано на древните: не убивай, и който убие, ще бъде виновен пред съда. А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, ще бъде виновен пред съда. И който каже на брат си рака, ще бъде виновен пред Синедриона. А който му каже бунтовни безумецо, ще бъде виновен за огнения пъкъл. И така, като принасяш дара си на алтара, ако там си спомниш, че брат има нещо против тебе, остави дара си там, пред алтара. И първо иди и си помири с брат си, и тогава елай принеси дара си. Бързай да се сдобриш с противника си, докато си на пътя с него към съдилището, да не би противника да те предаде на съдията, а съдията да те предаде на служителя и да бъдеш хвърлен в тъмницата. Истина ти казвам, няма да излезеш оттам, докато не изплатиш и последния кодрант. Чули сте, че било казано: не прелюбодействай. Но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и го хвърли. Защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да бъде хвърлено в пъкъла. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и я хвърли, защото по-добре е за тебе да погине една от телесните ти части, а не цялото ти тяло да отиде в пъкъла. Още е било казано: който напусне жена си, нека й даде разводно писмо. А пък аз ви казвам, че всеки, който напусне жена си, освен по причина на прелюбодейство, прави я да прелюбодейства. И който се ожени за нея, когато бъде напусната, той прелюбодейства. Чули сте още, че било казано на древните: не нарушавай клетвата си, но изпълнявай клетвите си пред Господа. Но аз ви казвам и сложното: да не се кълнете нито в небето, защото е на Бога престол, нито в земята, защото е негово подножие, нито в Ерусалим, защото е град на великия цар. Нито в главата си да се кълнеш, защото не можеш да направиш нито един косъм бял или черен. Но говорът ви да бъде: да, да, не, не. А каквото е повече,
Това е от лукавия. Чули сте, че било казано око за око, зъб за зъб. А пък аз ви казвам, не се противете на злия човек, но ако те удари някой по дясната буза, обърни другата. На този, който би поискал да се съди с тебе и да ти вземе ризата, остави му и горната си дреха. Който те принуди да вървиш с него една миля, иди с него две. Дай на този, който проси от тебе и не се отвръщай от този, който ти иска назаем. Чули сте, че е било казано, обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят, за да бъдете синове на вашия Отец, който е на небесата, защото той прави слънцето си да изгрява и на злите, и на добрите, и дава дъжд на праведните и на неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братите си, какво особено правят? Не правят ли това и езичниците? И така, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Глава 6. Внимавайте да не вършите делата си на правда пред човеците, за да ви виждат, иначе нямате награда от своя Отец, който е на небесата. И така, когато правиш милостиня, не тръби пред себе си, както правят лицемерите по синагогите и по улиците, за да бъдат похвалени от човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А когато ти правиш милостиня, нека лявата ти ръка не узнае какво прави дясната, за да става твоята милостиня в тайно и твой Отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. И когато се молите, не бъдете като лицемерите, защото те обичат да се молят стоящи по синагогите и по ъглите на улиците, за да ги виждат човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато се молиш, влез във вътрешната си стаечка и като си затвориш вратата, помоли се на своя Отец, който е в тайно, и твой Отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. А когато се молите, не говорете излишни думи, както езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многословието си. И така, не бъдете като тях, защото вашия Отец знае от какво се нуждаете, преди вие да му поискате. А вие се молете така. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата до вековете. Амен. Защото ако вие простите на човеците прегрешенията им, той небесният Отец ще прости и на вас. Но ако вие не простите на човеците прегрешенията им, той вашия Отец няма да прости вашите прегрешения. А когато постите, не бъдете унили като лицемерите, защото те помрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато постиш, помажи главата си и уми лицето си. За да не си личи пред човеците, че постиш, а само пред твой Отец, който е в тайно, и твой Отец, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Не си събирайте съкровища на земята, където молеци ръждаки разяждат и където кръци подкопават и крадат. А си събирайте съкровища на небето, където молеци и ръждани ги разяждат и където кръци не подкопават нито крадат. Защото където е съкровището ти, там ще бъде сърцето ти. Окото е светилото на тялото. И така, ако окото ти е чисто, цялото ти тяло ще бъде осветено. Но ако окото ти е лукаво, то цялото ти тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в тебе е тъмнина, то колко голяма ще е тъмнината? Никой не може да услугува на двама господари, защото или ще намрази единия, ще обикне другия, или към единия ще се привърже, другия ще презира. Не може да услугувате на Бога и на мамона. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще едете, какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли живота повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житница събират и пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа на себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии, как растат, не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като някоя от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес е има, утре я хвърлят в пеш, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така, не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще обличем, защото всичко това търсят езичниците. По
понеже Небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще се ви прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Достатъчна е на всеки ден Неговата злоба. Глава 7. Не съдете, за да не бъдете съдени. Защото с каквото осъждане съдите, с такова ще ви съдят. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се мери. И защо гледаш стъчицата в окото на брат си, а не забелязваш гредата в своето око? Или пък ще кажеш на брат си, остави ме да извадя стъчицата от окото ти, а ето гредата в твоето око. Лицемерецо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш стъчицата от окото на брат си. Не давайте свято нещо на кучетата, нито хвърляйте бисерите си пред свинете, да не би да ги стъпчат с краката си и се обърнат да ви разкъсат. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира и на този, който хлопа, ще се отвори. Има ли между вас човек, който ако му поиска сина му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия? И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече вашия Отец, който е на небесата, ще даде добри неща на тези, които искат от Него. И така, всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях, защото това е същината на закона и пророците. Влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътя, който води към погибел. И мнозина са онези, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътя, който води към живот. И малцина са онези, които ги намират. Пазете се от лъжливите пророци, които идват при вас в овчи дрехи, а отвътре са вълци грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозди от тръни или смокини от репей? Също така всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърля в огън. И така по плодовете им ще ги познаете. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но онзи, който върши волята на моя Отец, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не в Твое име пророкувахме, не в Твое име бесове изгонвахме и не в Твое име извършихме много чудеса. Но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И така всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща и тя падна. И падането й беше голямо. И когато Исус свърши тези думи, народът се чудеше на учението, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. Глава 8. А когато Исус слезе от хълма, последваха го големи множества. И ето един прокажен дойде при него, кланяше му се и каза, Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Тогава Исус протегна ръка и се допря до него и каза, искам, бъди очистен. И на часа се очисти от проказата. А Исус му каза, гледай да не кажеш това на никого, но за свидетелство на тях, иди и се покажи на свещеника и принеси дара, който Моисей е заповядал. А когато влезе в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молеше, Господи, слугата ми лежи у дома парализиран и много се мъчи. А той му каза, ще дойде и ще го изцеля. Стотникът му отговори, Господи, не съм достоен да влезеш под покрива ми, но кажи само една дума и слугата ми ще оздравее. Защото аз съм подвластен човек и имам подчинени войници и казвам на един иди и той отива и на друг ела и той идва, а на слугата си направи това и той го прави. Исус като чу това, почуди се и каза на онези, които вървяха след него. Истина ви казвам, дори в Израел не съм намерил толкова вяра. Но ви казвам, че мнозина ще дойдат от изток и от запад и ще насядат с Авраам, Исак и Яков в небесното царство. А синовете на царство ще бъдат изхвърлени в тъмницата отвън. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава Исус каза на стотника, иди си, както си повярвал, така нека ти бъде. И слугата оздравява в същия час. И когато Исус дойде в къщата на Петър, видя, че тъща му лежеше болна от треска.
И се допря до ръката и треската остави, и тя стана да му прислужва. А когато се свечери, доведоха при него мнозина обладани от бесове, и той изгони духове с една дума и изцели всички болни. За да се сбъдне изреченото чрез пророк Исаия, който казва: Той взе на себе си нашите немощи и болестите ни понесе. И като видя Исус около себе си много народ, заповяда да минат на отвъдната страна на езерото. И дойде един книжник и му каза: Учителю, ще вървя след тебе, където и да идеш. Исус му отговори: Лисиците си имат леговища и небесните птици гнезда, а човешкия син няма къде глава да подслони. А друг от учениците му каза: Господи, позволи ми първо да отида и да погреба баща си. Но Исус му каза: Върви след мен и остави мъртвите да погребват своите мъртъвци. И когато влезе в една ладия, учениците му влязоха след него. И ето в езерото се надигна голямо вълнение, толкова силно, че вълните заливаха ладията, а той спеше. Тогава се приближиха, събудиха го и го казаха: Господи, спаси ни, загиваме! А той им отвърна: Защо сте страхливи, маловерци? Тогава стана, смъмри ветровете и вълните и настана голяма тишина. А човеците се чудиха и казваха: Какъв е този, че и ветровете и вълните му се покоряват? И когато дойде на отсрещната страна в гадаринската земя, срещнаха го двама обладани от бесове, които излизаха от гробищата. Те бяха тъй свирепи, че никой не можеше да мине през онзи път. И ето извикаха и казаха: Какво общо имаш с нас, ти, Божий Сине? Нима си дошъл тук преди определеното време да ни мъчиш? А недалеч от тях имаше голямо стадо свине, което пасеше. И бесовете му се молеха: Ако не изгониш, изпрати ни в стадото свине. Исус им каза: Идете! И те като излязоха, отидоха в свините, и ето цялото стадо се спусна надолу по стръмнината в езерото и загина във водата. А свинарите побегнаха и като отидоха в града, разказаха всичко, включително и това, което беше станало с обладаните от бесове. И ето целият град излезе да посрещне Исус и като го видяха, примолиха му се да си отиде от техните предели. Глава 9. Тогава той влезе в една ладия, премина и дойде в своя си град. И ето донесоха при него един паралитик, сложен на постелка. И Исус, като видя вярата им, каза на парализирания човек: Дерзай, синко, прощават ти се греховете. А ето някои от книжниците си казаха: Този богохулства. А Исус, като знаеше мислите им, каза: Защо мислите зло в сърцата си? Защото кое е по-лесно да кажа? Прощават ти се греховете или да кажа стани и ходи? Но за да познаете, че човешкия син има власт на земята да прощава грехове, тогава каза на паралитика: Стани! Взегни постелката си и иди от дома си. И той стана и отиде от дома си. А множеството, като видяха това, обзе ги страх и прославиха Бога, който беше дал такава власт на човеците. И като минаваше оттам, Исус видя един човек на име Матей, който седеше в бирничеството и му каза: Върви след мен. И той стана и го последва. И когато беше седнал на трапезата в къщата, ето мнозина бирници и грешници дойдоха и насядаха с Исус и с учениците му. А фарисеите, като видяха това, казаха на учениците му: Защо вашия учител яде с бирниците и с грешниците? А той като чу това, каза: Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Но идете и се научете какво значи писаното: Милост искам, а не жертви, защото не съм дошъл да призова праведните, а грешните към покаяние. Тогава при него дойдоха Йоановите ученици и казаха: Защо ние и фарисеите постим много, а твоите ученици не постят? Исус им каза: Могат ли съдбарите да жалеят, докато е с тях младоженеца? Ще дойде обаче време, когато младоженеца ще им бъде отнет и тогава ще постят. Никой не пришива кръпка от нетепан плат на вехта дреха, защото онова, което трябва да запълни скъсаното, съдира плата и съдраното става по-грозно. Нито наливат ново вино в стари мехове, иначе меховете се спукват, виното изтича и меховете се изхабяват. Но наливат ново вино в нови мехове и двете се запазват. Когато им говореше това, ето един началник дойде, кланеше му се и казваше: Дъщеря ми току-що умря, но ела и възложи ръката си на нея и тя ще оживее. И като стана, Исус отиде след него, също и учениците му. И ето една жена, която имаше кръвотечение 12 години, се приближи отзад и се допря до полата на дрехата му. Защото се казваше: Ако се допра до дрехата му, ще оздравея. А Исус, като се обърна и я видя, каза: Дерзай, дъще! Твоята вяра те изцели. И в същия час жената оздравя. И когато Исус дойде в къщата на началника, видя свирачите и народа разтревожен и каза: Идете си, защото момичето не е умряло, а спи. А те му се присмиваха. А като изгони народа, той влезе и я хвана за ръка и момичето стана.
и това се разчу по цялата онази страна. И когато Исус си отиваше оттам, след Него вървяха двама слепи, които викаха: «Смили се над нас, сине Давидов!» И като влезе в къщи, слепите се приближиха до Него. И Исус им каза: «Вярвате ли, че мога да направя това?» А те му отговориха: «Вярваме, Господи!» Тогава Той се допря до очите им и каза: «Нека ви бъде според вярата ви!» И очите им се отвориха, а Исус им заръча строго: «Внимавайте, никой да не узнае за това!» А те като излязоха, разгласиха славата му по цялата онази страна. И когато те излизаха, ето доведоха при него един ням човек, обладан от бяс. И след като бе изгонен бесът, небе проговори и множеството се чудеха и казваха: «Никога не се е виждало такова нещо в Израел!» А фарисеите казваха: «Чрез началника на бесовете той изгонва бесовете!» Тогава Исус обикаляше всички градове и села и поучаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всяква болест и всяква немощ. А когато видя множествата, смили се над тях, защото бяха отрудени и пръснати като овце, които нямат пастир. Тогава каза на учениците си: «Жътвата е изобилна, а работниците са малко. Затова молете се на Господаря на жътвата да изпрати работници на жътвата си.» Глава 10. И като повика 12-те си ученици, даде им власт над нечисти духове да ги изгонват и да изцеляват всяква болест и всяква немощ. И ето имената на 12-те апостоли. Първият Симон, който се нарича Петър, и Андрей, неговия брат, Яков Заведеев и Йоан, неговия брат, Филип и Вартоломей, Тома и Матей Бирника, Яков Алфеев и Тадей, Симон Ханаанец и Юда Искариотски, който го предаде. Тези 12 души Исус изпрати и им заповяда: «Не отивайте при езичниците и в самариански град не влизайте, но по-добре вървете при изгубените овце на Израилевия дом. И като отивайте, проповядвайте като казвате: „Небесното царство наближи“. Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте. Даром сте приели, даром давайте. Не вземайте нито злато, нито сребро, нито медна монета в пояса си, нито турба за път, нито две ризи, нито обувки, нито тояга, защото работника заслужава своята прехрана. И в който и да било град или село, като влезете, разпитвайте кой в него е достоен и там оставайте, докато си отидете. Когато влизате в дома, поздравявайте хората в него. И ако дома бъде достоен, нека дойде в него вашия мир. Но ако не бъде достоен, мирът ви нека се върне към вас. И ако някой не ви приеме, нито послуша думите ми, когато излизате от дома му или от онзи град, отърсете праха от краката си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в деня на съда, отколкото на онзи град. Ето аз ви изпращам като овце между вълци, така бъдете разумни като змиите и незлобливи като гълъбите. И се пазете от човеците, защото ще ви предават на съдилища и в синагогите си ще ви бият. Да, и пред управители и царе ще ви завеждат заради мене, за да свидетелствате на тях и на народите. А когато ви предадат, не се безпокойте как или какво да говорите, защото в същия час ще ви се даде какво да говорите. Защото не сте вие, които говорите, но духът на вашия отец, който говори чрез вас. Брат брата ще предаде на смърт и баща детето, и деца ще се надигнат против родителите си и ще ги умъртвят. Ще бъдете мразени от всички заради моето име. А който устои до край, той ще бъде спасен. А когато ви гонят от този град, бягайте в другия, защото истина ви казвам, няма да обходите до край Израилевите градове, докато дойде човешкия син. Ученика не е по-горен от учителя си, нито слугата е по-горен от господаря си. Достатъчно е за ученика да бъде като учителя си и за слугата като господаря си. Ако стопанина на дома нарекоха Велзевул, то колко повече домашните му. И така не се бойте от тях, защото няма нищо покрито, което да не се открие и нищо тайно, което да не се узнае. Това, което ви говоря в тъмно, кажете го на светло и което чуете на ухо, прогласете го от покрива. Не се бойте от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият. Но по-скоро се бойте от онези, които може и душата, и тялото да погуби в пъкала. Не се ли продават две врабчета за един асарий? И пак нито едно от тях няма да падне на земята без волята на вашия отец. А на вас и космите на главата са всичките преброени. Затова не бойте се, вие сте много по-ценни от върбчетата. И така, всеки, който изповяда мене пред човеците, ще го изповядам аз пред моя отец, който е на небесата. Но всеки, който се отрече от мене пред човеците, ще се отрека и аз от него пред моя отец, който е на небесата. Да не мислите, че дойдох да донеса мир на земята.
Не дойдох да донеса мир, а меч. Защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка й и снаха против свекърва й. И неприятелите на човека ще бъдат домашните му. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене. И който обича син или дъщеря повече от мен, не е достоен за мен. И който не вземе кръста си и не върви след мен, не е достоен за мене. Който намери живота си, ще го изгуби, и който изгуби живота си заради мене, ще го намери. Който приема вас, мене приема. И който приема мене, приема този, който ме е пратил. Който приема пророк в името на пророк, награда на пророк ще получи. И който приема праведник в името на праведник, награда на праведник ще получи. И който напои един от тези малките само с чаша студена вода в името на ученик, истина ви казвам, никак няма да изгуби наградата си. Глава 11. А Исус като свърши наставленията към 12-те си ученика, заминал там да получава и проповядва по градовете. А Йоан като чу в тъмницата за делата на Христос, прати няколко сина от учениците си да му кажат: Ти ли си онзи, който има да дойде или друг да очакваме? Исус им отговори: Идете съобщете на Йоан това, което чувате и виждате. Слепи проглеждат, куци прохождат, прокажени се очистват и глухи прочуват. Мъртви биват възкресени и на сиромасите се проповядва благовестието. И блажен онзи, който не се съблазнява в мен. И когато те си отиваха, Исус започна да говори на народа за Йоан. Какво излязохте да видите в пустинята? Тръстика ли от вятър разлюлявана? Но какво излязохте да видите? Човек облечен в меки дрехи? Ето тези, които носят меки дрехи, са в царските дворци. Но защо излязохте? Пророк ли да видите? Да, казвам ви и повече от пророк, защото този е, за когото е писано: Ето аз изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устрои пътя ти пред тебе. Истина ви казвам, между родените от жени не се е издигнал по-голям от Йоан Кръстител. Обаче най-малкият в небесното царство е по-голям от него. А от дните на Йоан Кръстител до сега небесното царство на сила се взема и които се насилят го грабват. Защото всички пророци и закона пророкуваха до Йоан. И ако искате да го приемете, този е Илия, който имаше да дойде. Който има уши да слуша, нека слуша. А на какво да оприлича това поколение? То прилича на деца, които седят на пазарите и викат на другарите си: Свирихме ви и не играхте, жалеяхме и не плакахте. Защото дойде Йоан, който нито ядеше, нито пиеше и казват: Бяс има. Дойде човешкия син, който яде и пие и казват: Ето човек лаком и винопиец, приятел на бирниците и на грешниците. Но пак мъдростта се оправдава от делата си. Тогава започна да укорява градовете, където се извършиха повечето от неговите велики дела, затова, че не се покаяха. Горко ти Хоразине, горко ти Витсайдо, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, те отдавна биха се покаяли във вретище и пепел. Но казвам ви, на Тир и Сидон наказанието ще бъде по-леко в деня на съда, отколкото на вас. И ти, Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш? До ада ще слезеш. Защото ако бяха се извършили в Содом великите дела, които се извършиха в тебе, той и до днес би останал. Но казвам ви, че в съдния ден наказанието на Содомската земя ще бъде по-леко, отколкото на тебе. В онова време Исус продължи да говори и каза: Благодаря ти, Отче, Господи на небето и на земята, защото си укрил това от мъдрите и разумните, а си го открил на невръстните. Да, Отче, защото така ти се видя благоугодно. Всичко ме е предадено от моя отец и освен отца, никой не познава сина, нито познава някой отца, освен сина, и онзи, на когото синът би благоволил да го открие. Елате при мене, всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Глава 12. По това време, в една събота, Исус минаваше през нивите, а учениците му, като огладняха, започнаха да късат класове и да ядат. А фарисеите, като видяха това, казаха му: Виж, твоите ученици вършат нещо, което не е позволено да се върши в събота. А той им каза: Не сте ли чели какво направи Давид, когато той и мъжете, които бяха с него, огладняха? Как влезе в Божия дом и яде от присъствените хлябове? Който не беше позволено да яде нито той, нито онези, които бяха с него, а само свещениците. Или не сте ли чели в закона, в съботен ден свещениците в храма нарушават съботата и все пак не са виновни? Но казвам ви, че тук има нещо повече от храма.
Но ако знаехте какво значи писаното милост искам, а не жертви, не бихте осъдили невинните, защото човешкият син е господар на съботата. И като си тръгнал там, дойде в синагогата им. Там имаше един човек с изсъхнала ръка, за да обвинят Исус, го попитаха, позволено ли е човек да изцелява в събота? А той им каза, кой от вас, ако има една овца и тя в съботен ден падне в яма, няма да я улови и да я извади? А колко по-ценен е човек от овца? Затова е позволено да се прави добро в съботен ден. Тогава каза на човека, протегни ръката си. И той я протегна и тя стана здрава като другата. А фарисеите, като излязоха, се наговориха против него как да го погубят. Но Исус, като узна това, се оттегли оттам и мнозина тръгнаха след него и той ги изцели всички. И им заръча да не разгласяват за него, за да се сбъдне казаното чрез пророк Исаия. Ето моя слуга, когото избрах, моя възлюбен, в когото е благоволението на душата ми. Ще положа духа си на него и той ще възвести съд над народите. Няма да се скара, нито да извика, нито ще чуе някой гласа му по площадите. Смазана тръстика няма да причупи и замещал фитил няма да угаси, докато изведе правосъдието към победа и в неговото име народите ще се надяват. Тогава доведоха при него един обладан от бяс, сляп и ням и го изцели така, че немия проговори и прогледна. И всички множества се смаяха и казваха, да не би този да е Давидовия син. А фарисеите като чуха това казаха, този не изгонва бесовете, освен чрез началника на бесовете Велзевул. А Исус, като знаеше техните мисли, им каза, всяко царство, разделено против себе си, запустява и никой град или дом, разделен против себе си, няма да устои. Ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил против себе си, тогава как ще устои неговото царство? При това, ако аз изгонвам бесовете чрез Велзевул, чрез кого ги изгонват вашите възпитаници? Затова те ще ви бъдат съдии. Но ако аз изгонвам бесовете чрез Божия дух, то Божието царство е дошло върху вас. Или как може да влезе някой в къщата на силния човек и да ограби покъщната му, ако първо не го вържи, тогава ще ограби къщата му. Който не е с мене, той е против мене и който не събира с мене, разпилява. Затова ви казвам, всеки грях и хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости. И ако някой каже дума против човешкия син, ще му се прости, но ако някой каже дума против Святия Дух, няма да му се прости нито в този свят, нито в бъдещия. Или направете дървото добро и плода му добър, или направете дървото лошо и плода му лош, защото по плода се познава дървото. Рожби ехидни, как можете да говорите добро, като сте зли, защото от това, което препълва сърцето, говорят устата? Добрият човек от доброто съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото съкровище изважда зли неща. И ви казвам, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в деня на съда. Защото от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. Тогава някои от книжниците и фарисеите му отговориха, «Учителю, искаме да видим знамение от тебе». А той им отговори, нечестиво и прелюбодейно поколение иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророк Йона. Защото както Йона беше в корема на морското чудовище 3 дни и 3 нощи, така и човешкият син ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийските мъже ще се явят на съда с това поколение и ще го осъдят, защото те се покаяха чрез Йоновата проповед. А ето тук има повече от Йона. Южната царица ще се яви на съда с това поколение и ще го осъди, защото тя дойде от краищата на земята, за да чуе Соломоновата мъдрост. А ето тук има повече от Соломон. Когато нечистият дух излезе от човека, той минава през безводни места, за да търси покой и не намира. Тогава казва, ще се върна в къщата си, откъдето съм излязал, и когато дойде, намира я празна, пометена и подредена. Тогава отива и взема със себе си 7 други духа, по-зли от него, и като влязат, живеят там и последното състояние на този човек става по-лошо от първото. Също така ще бъде и с това нечестиво поколение. Когато той още говореше на народа, ето майка му и братите му стояха навън и искаха да му говорят. И някой си му каза, ето майка ти и братите ти стоят навън и искат да ти говорят. А той отговори на този, който му каза това, коя е майка ми и кои са братите ми. И като посочи с ръка към учениците си, каза, ето майка ми и братите ми. Защото който върши волята на моя отец, който е на небесата, той ми е брат и сестра и майка. Глава 13.
Същия ден Исус излезе от къщата и седна край езерото, и при него се събраха големи множества, така че той влезе и седна в една ладия, а целият народ стоеше на брега. И им говореше много неща с притчи, като казваше: ето сеяча излезе да сее, и като сееше, някои зърна паднаха край пътя, и птиците дойдоха и ги изкълваха. А други паднаха на скалисти места, където нямаше много пръст, и много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха, и понеже нямаха корен, изсъхнаха. А други паднаха между тръните, и тръните пораснаха и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и дадоха плод, кое е стократно, кое е 60, кое е 30. Който има уши да слуша, нека слуша. Тогава се приближиха учениците му и му казаха: защо им говориш с притчи? А той им отговори: защото на вас е дадено да знаете тайните на небесното царство, а на тях не е дадено, защото който има, на него ще се даде и ще има в изобилие, а който няма, от него ще се отнеме и това, което има. Затова им говоря с притчи, защото гледат, а не виждат, слушат, а не чуват, нито разбират. Спрямо тях се изпълнява пророчеството на Исаия, което гласи: с уши ще чувате, а никак няма да разберете, с очи ще гледате, а никак няма да видите. Защото сърцето на тези хора е закоравяло, и с ушите си трудно чуват, и очите си затвориха, да не би да видят очите си, да чуят с ушите си, и да разбират с сърцето си, и да се обърнат, и аз да ги изцеля. А вашите очи са блажени, защото виждат, и ушите ви, защото чуват. Защото истина ви казвам, че мнозина пророци и праведници са желали да видят това, което вие виждате, но не видяха, и да чуят това, което вие чувате, но не чуха. А сега вие чуете значението на притчата за сияча. При всеки, който чуе словото на царството и не го разбира, идва лукавия и грабва посятото в сърцето му. Той е посятото край пътя. А посятото на скалистите места е онзи, който чуе словото и веднага с радост го приема. Корен обаче няма в себе си, а е превременен. И когато настане скръп или гонение поради словото, веднага отпада. А посятото между тръните е онзи, който чува словото, но грижите на този свят и примамката на богатството заглушават словото и той става безплоден. А посятото на добра земя е онзи, който чуе словото и го разбира, който дава плод и принася кой стократно, кой 60, кой 30. Друга притча им предложи, като каза: небесното царство прилича на човек, който е посял добро семе на нивата си. Но когато сеяха човеците, неприятелят му дойде и пося плевели между житото и си отиде. И когато поникна посевът и завърза плод, тогава се появиха и плевелите. А слугите на стопанина дойдоха и му казаха: господарю, ти не пося ли добро семе на нивата си? Тогава откъде са плевелите? Той му отговори: някой неприятел е направил това. А слугите му казаха: като е така, искаш ли да отидем и да ги оплевим? А той каза: не искам, да не би като плевите плевелите, да изгубнете заедно с тях и житото. Оставете да растат и двете заедно до жътва, а по време на жътва ще кажа на жътварите си: съберете първо плевелите и ги вържете на снопове за изгаряне, а житото приберете в житницата ми. Друга притча им предложи: небесното царство прилича на синапово зърно, което човек взе и го пося на нивата си. То наистина е по-малко от всички семена, но когато порасне, е по-голямо от градинските растения и става дърво, така че небесните птици идват и се подслоняват по клончетата му. Друга притча им каза: небесното царство прилича на квас, който една жена взе и замеси в три мери брашно, докато втаса цялото. Всичко това Исус каза на народа с притчи и без притчи не им говореше, за да се изпълни казаното чрез пророка: ще отворя устата си в притчи, ще изкажа скритото още от създанието на света. Тогава той остави народа и дойде в къщи. И учениците му се приближиха при него и казаха: обясни ни притчата за плевелите на нивата. А той им отговори: сияче на доброто семе е човешкият син. Нивата е светът. Доброто семе, това са синовете на царството, а плевелите са синовете на лукавия. Неприятелят, който ги пося, е дяволът. Жътвата е свършването на века, а жътварите са ангелите. И така като събират плевелите и ги изгарят в огън, така ще бъде и при свършека на века. Човешкият син ще изпрати ангелите си, които ще съберат от царството му всичко, което съблазнява, и онези, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнена пещ, и там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънцето в царството на своя отец. Който има уши да слуша, нека слуша. Небесното царство прилича на имание, скрито в нива, което човек като го намери, скрива го и в радостта си отива, продава всичко, което има, и купува онази нива.
Небесното царство прилича още на търговец, който търсеше хубави бисери. И като намери един скъпоценен бисер, отиде и продаде всичко, което имаше и го купи. Небесното царство прилича още на мрежа, хвърлена в езерото, в която са събрани риби от всякакъв вид. И като се напълни, изтеглиха я на брега, седнаха и прибраха добрите в съдове, а лошите изхвърлиха. Така ще бъде и при свършека на века. Ангелите ще излязат и ще отлъчат нечестивите измежду праведните. И ще ги хвърлят в огнената пещ, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Исус им казва: разбрахте ли всичко това? Те му отвърнаха: разбрахме. А той им каза: затова всеки книжник, който е бил научен за небесното царство, прилича на стопанин, който изважда от съкровището си ново и старо. Тогава Исус, когато свърши тези пречи, си замина оттам. И като иде в родината си, получаваше и в синагогите им, така че те се чудеха и казваха: откъде са дадени на този мъдрост и сила да върши тези велики дела? Не е ли той сина на дърводелеца? Майка му не се ли казва Мария, а братята му Яков и Йосиф, Симон, Юда? Сестрите му не са ли всички сред нас? Тогава откъде е у него всичко това? И се съблазняваха в него. А Исус им каза: никой пророк не е без почет, освен онзи в своята си родина и в своя дом. И не извърши там много велики дела поради неверието им. Глава 14. В онова време четиривластникът Ирод чу слух, който се носеше за Исус, и каза на слугите си: този е Йоан Кръстител. Той е възкръснал от мъртвите и затова тези сили действат чрез него. Защото Ирод беше хванал Йоан и го беше вързал и хвърлил в тъмница заради Иродиада, жената на брат си Филип. И понеже Йоан му казваше: не ти е позволено да я имаш, и искаше да го убие, но се боеше от народа, защото го смятаха за пророк. А когато Ирод имаше рожден ден, дъщерята на Иродиада танцува сред събраните и угоди на Ирод. Затова той с клетва обеща да й даде каквото и да му поиска. А тя, подучена от майка си, каза: дай ми тука на блюдо главата на Йоан Кръстител. Царя се наскърби, но заради клетвата си, заради седящите с него, заповяда да й се даде и изпрати да обезглавят Йоан в тъмницата. И донесоха главата му на блюдо и я дадоха на девойката, а тя занесе на майка си. А учениците му, като дойдоха, взеха тялото и го погребаха и отидоха и казаха на Исус. А Исус, като чу това, се оттегли оттам с ладия на уединено място, на страна, а народа, като разбра, отиде след него пеша до градовете. И той, като излезе, видя голямо множество, смили се на тях и изцели болните им. А като се свечери, учениците дойдоха при него и казаха: мястото е уединено и времето вече напредна. Разпусни народа да отиде по селата да си купи храна. А Исус им каза: няма нужда да ходят, дайте им вие да ядат. А те му отговориха: имаме тук само 5 хляба и 2 риби. А той им каза: донесете ги при мен. Тогава, като заповяда на народа да насяда на трапезата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето и благослови, и като разчупи хлябовете, даде ги на учениците, а учениците на народа. И всички ядоха и се наситиха и вдигнаха останалите къши 12 пълни коша. А онези, които ядоха, бяха около 5000 мъже, освен жените и децата. И на чета Исус накара учениците да влязат в ладията и да отидат преди него на отсрещната страна, докато разпусне народа. И като разпусна народа, изкачи се на хълма да се помоли насаме. И като се свечери, той беше там сам. А ладията беше вече насред езерото, блъскана от вълните, защото вятърът беше насрещен. А в четвъртата стража на нощта той дойде при тях, като вървеше по езерото. И учениците, като го видяха да ходи по езерото, се смутиха и се мислиха, че е призрак. И от страх извикаха. А Исус веднага им проговори: дерзайте, аз съм, не бойте се. А Петър му отговори: Господи, ако си ти, кажи ми да дойда при тебе, по водата. А той каза: ела. И Петър слезе от ладията и вървеше по водата, за да иде при Исус. Но като видя силния вятър, оплаши се и като потиваше, извика: Господи, избави ме. Исус веднага протегна ръка, хвана го и му каза: маловерецо, защо се усъмни? И като влязоха в ладията, вятърът отихна, а онези, които бяха в ладията, му се поклониха и казаха: наистина ти си Божий син. И като преминаха езерото, дойдоха в Генесарецката земя. И когато местните мъже го познаха, разпратиха го по цяла онази околност и доведоха при него всички болни. И го молиха да се допрат само до полата на дрехата му, и колкото се допряха, се изцеляха. Глава 15. Тогава някои фарисеи и книжници дойдоха при Исус от Йерусалим и казаха: защо твоите ученици пристъпват преданието на старейшините, понеже не си мият ръцете, когато ядат хляб?
А той им отговори: защо и вие заради вашето предание престъпвате Божията заповед? Защото Бог казва: почитай баща си и майка си, и който злощови баща си и майка си, непременно да се умъртви. Но вие казвате: който каже на баща си или на майка си: това мое имание, с което би могъл да си помогнеш, е дар на Бога, той да не почита баща си или майка си. Така заради вашето предание вие осветихте Божията заповед. Лицемери, добре е пророкувал Исаия за вас, като е казал: тези хора се приближават до мене с устата си и ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мене. Обаче напразно ми се кланят, като преподават за поучение човешки заповеди. И като повика народа, каза: слушайте и разбирайте, това, което влиза в устата, не осквернява човека, но това, което излиза от устата, то осквернява човека. Тогава се приближиха учениците и му казаха: знаеш ли, че фарисеите се съблазниха, като чуха тези думи? А той им отговори: всяко растение, което моя небесен отец не е насадил, ще бъде изкоренено. Оставете ги, те са слепи водачи. Ако слепец слепеца води, и двамата ще паднат в ямата. Петър му отговори: обясни ни тази притча. А той каза: и вие ли още не проумявате? Не разбирате ли, че всичко, което влиза в устата, минава през корема и се изхвърля отзад? А онова, което излиза от устата, произхожда от сърцето, и то осквърнява човека. Защото от сърцето се пораждат зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Тези са нещата, които осквърняват човека. А да яде с немити ръце, това не го осквърнява. И като излезе оттам, Исус се оттегли в Тирската и Сидонската област. И ето една хананка излезе от онези места и извика: смили се над мене, Господи, сине Давидов, дъщеря ми жестоко страда, обладана от бяс. Но той не отговори нито дума. Учениците дойдоха и му се моляха, като казаха: отпрати я, защото вика след нас. А той отговори: аз не съм изпратен при други, освен при изгубените овце от Израилевия дом. А тя дойде, кланяше му се и казваше: Господи, помогни ми. Той отговори: не е прилично да се вземе хляба на децата и да се хвърли на кученцата. А тя каза: така е, Господи, но и кученцата ядат от трохите, които падат от трапезата на господарите им. Тогава Исус й отговори: о, жено, голяма е твоята вяра, нека бъде според желанието ти. И в този час дъщеря я оздравя. И като замина оттам, Исус дойде в Галилейското езеро и се качи на хълма и седеше там. И дойдоха при него големи множества, които водиха със себе си куци, слепи, неми, недъгави и много други, и ги сложиха пред нозете му, и той ги изцели. А народът се чудеше, като гледаше неми да говорят, недъгави оздравели, куци да ходят и слепи да гледат. И прославиха Израилевия Бог. А Исус повика учениците си и каза: жал ме за народа, защото 3 дни вече седят при мене и няма какво да ядат, а не искам да ги разпусна гладни, да не би да им прималее по пътя. Учениците му казаха: откъде да имаме в уединено място толкова хлябче да нахраним такова голямо множество? А Исус им каза: колко хляб имате? А те отвърнаха: 7 и малко рибки. Тогава заповяда на народа да насядат на земята. И като взе 7 хляба и рибите, благодари и разчупи и даде на учениците, а учениците на народа. И ядоха всички и се наситиха и вдигнаха останалите кашеи 7 пълни кошници. А нези, които ядоха, бяха 4000 мъже, освен жените и децата. И като разпусна народа, влезе в ладията и дойде в околностите на Магадан. Глава 16. Тогава фарисеите и садокеите дойдоха при Исус, за да го изпитат. Поискаха му да им покаже знамение от небето. А той им отговори: когато се свечери, казвате, времето ще бъде хубаво, защото небето се червенее. А сутрин днес времето ще бъде лошо, защото небето се червенее намръщено. Вие знаете да разтълкувате изгледа на небето и знаменията на времената, не можете. Зъл и прелюбоден род иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророк Йона. И ги остави и си отиде. А учениците, като минаха на отвъдната страна, забравиха да вземат хляб. И Исус им каза: внимавайте и се пазете от кваса на фарисеите и садокеите. И те разискваха помежду си, като казаха: това е, защото не сме взели хляб. А Исус, като разбра това, каза: маловерци, защо разисквате помежду си, понеже нямате хляб? Още ли не разбирате, нито помните 5 хляба на 5 хиляди души и колко коша събрахте? Нито 7 хляба на 4 хиляди души, колко кошници събрахте? Как не разбирате, че не заради хляба ви казах да се пазите от кваса на фарисеите и садокеите? Тогава те разбраха, че не им заръча да се пазят от хлебен квас, а от учението на фарисеите и садокеите. А Исус, като дойде в околности на Цезария Филипова, попита учениците си: според както казват хората,
кой е човешкия син? А те отвърнаха. Едни казват, че е Йоан Кръстител, други пък Илия, а други е Еремия или един от пророците. Попита ги, а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори, ти си Христос, син на живия Бог. Исус му каза, блажен си Симоне, син Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, но мой Отец, който е на небесата. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър и на тази скала ще съградя моята църква и портите на ада няма да я надвият. Ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото развържеш на земята ще бъде развързано на небесата. Тогава заръча на учениците на никого да не казват, че Той е Христос. От тогава Исус започна да известява на учениците си, че трябва да отиде в Ерусалим. Много да пострада от старейшините, главните свещеници и книжниците, да бъде убит и на третия ден да бъде възкресен. Тогава Петър го дръпна на страна и започна да го мъмри, като казваше, Бог да ти се смили, Господи, това никак няма да стане с теб. А той се обърна и каза на Петър, махни се от мен, Сатана, ти си ми съблазън, защото не мислиш за Божиите неща, а за човешките. Тогава Исус каза на учениците си, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и нека ме последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го погуби, а който погуби живота си заради мене, ще го намери. Понеже каква полза ще има човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна на живота си? Защото човешкият син ще дойде в славата на своя отец със своите ангели и тогава ще въздаде на всеки според делата му. Истина ви казвам, има някои от стоящите тука, които никак няма да вкусят смърт, докато не видят човешкия син, идваш в царството си. Глава 17. След 6 дни Исус взе Петър, Яков и брат му Йоан и заведе само тях на една висока планина и се преобрази пред тях. Лицето му светна като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлина. И ето явиха им се Моисей и Илия, които разговаряха с него. А Петър проговори, като каза на Исус, Господи, добре е да сме тук. Ако искаш, аз ще направя тук 3 шатри. За теб една, за Моисей една и една за Илия. А когато той още говореше, ето светъл облак ги засини и ето от облака се чу глас, който каза, Този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. И учениците, като чуха това, паднаха на лицата си и много се оплашиха. А Исус се приближи при тях, допря се до тях и каза, станете, не бойте се. И те като повдигнаха очи, не видяха никого, освен Исус сам. И като слизаха от планината, Исус им заръча, на никого не казвайте за това видение, докато човешкият син не възкръсне от мъртвите. А учениците му го попитаха, защо тогава книжниците казват, че първо Илия трябва да дойде? А той отговори, наистина Илия иде и ще възстанови всичко. Но казвам ви, че Илия вече е дошъл и не го познаха, но постъпиха с него както си искаха. Също така и човешкият син ще пострада от тях. Тогава учениците разбраха, че им говореше за Йоан Кръстител. И когато дойдоха при народа, до него се приближи един човек, коленичи пред него и каза, Господи, смили се зад мен, за сина ми, защото е епилептик и страда зле, понеже пада в огън и често във водата. И го доведоха при твоите ученици, но те не можаха да го изцелят. Исус отговори, О, роден и вярващ и извратен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. И Исус мъмра злия дух, той излезне от него и момчето оздравя в същия час. Тогава учениците дойдоха при Исус насаме и казаха, защо ние не можахме да го изгоним? Той им каза, поради вашето маловерие, защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще кажете на тази планина, премести се от тук, там и тя ще се премести и нищо няма да е невъзможно за вас. А този род не излиза, освен с пост и молитва. И когато седяха в Галилея, Исус им каза, човешкият син ще бъде предаден в ръцете на човеци и ще го убият и на третия ден ще бъде възкресен. И те дълбоко се наскърбиха. А когато дойдоха в Капернаум, събирачите на двете драхми за храма се приближиха към Петър и казаха, «Вашия учител не плаща ли двете драхми?» Той отвърна плаща. И когато влезе в къщи, Исус го изпревари и му каза, «Какво мислиш, Симоне? Земните царе от кои събират данък или налог? От синовете си или от чужденците?» А когато Петър каза «от чужденците», Исус му отговори, «Щом е така, синовете им са свободни. Но за да не ги съблазним,
Иди на езерото, хвърли въдицата и измъкни рибата, която първа се закачи. И като разтвориш устата й, ще намериш един статер. Вземи го и дай за мен и за теб. Глава 18. В същото време учениците дойдоха при Исус и казаха: кой е по-голям в небесното царство? А той повика едно детенце, постави го посред тях и каза: истина ви казвам, ако не се обърнете и не станете като дечица, няма да влезете в небесното царство. И така, който се смири като това детенце, той е по-голям в небесното царство. И който приема едно такова детенце в мое име, мене приема. А който съблазни едно от тези малките, които вярват в мене, за него би било по-добре да се окачи на врата му един воденичен камък и да потъне в морските дълбочини. Горко на света поради съблазните, защото е неизбежно да дадат съблазните, но горко на онзи човек, чрез когото идва съблазънта. Ако те съблазни ръката или кракът, отсичи го и го хвърли. По-добре е за тебе да влезеш в живота с акат или куц, отколкото с две ръце или с два крака да бъдеш хвърлен във вечния огън. И ако те съблазни окото, извади го и го хвърли. По-добре е за тебе да влезеш в живота с едно око, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в огнения пъкъл. Внимавайте да не презирате нито едно от тези малките, защото ви казвам, че техните ангели на небесата винаги гледат лицето на моя Отец, който е на небесата. Защото човешкият син дойде да спаси погиналото. Как ви се вижда? Ако някой човек има 100 овце и едната от тях се заблуди, не остави ли 99-те и отива по хълмовете да търси заблудилата се? И като я намира, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99-те заблудили се. Също така, не е по волята на вашия Отец, който е на небесата, да загине нито от тези, нито един от тези малките. И ако съгреши брат ти спрямо тебе, иди покажи вината между него и тебе насаме. Ако те послуша, спечелил си брат си. Но ако не те послуша, вземи със себе си още един или двама и от устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. И ако не послуша тях, кажи това на църквата. А ако не послуша и църквата, нека бъде за тебе езичник и бирник. Истина ви казвам, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята за каквото и да било нещо, което поискат, ще им бъде дадено от моя Отец, който е на небесата. Защото където двама или трима са събрани в мое име, там съм и аз посред тях. Тогава Петър се приближи и му каза: Господи, доколко пъти като съгреши брат ми спрямо мене, да му прощавам? До 7 пъти ли? Исус му каза: не ти казвам до 7 пъти, а до 70 пъти по 7. Затова Небесното царство прилича на един цар, който поиска да прегледа сметки на слугите си. И когато започна да ги преглежда, докараха при него един, който му дължеше 10 000 таланта. И понеже нямаше с какво да заплати, господаря му заповяда да продадат него, жена му и децата му и всичко, което имаше, и дългът да бъде платен. Затова слугата падна, кланеше му се и каза: Господарю, имай търпение към мене и ще ти платя всичко. И господаря на този слуга, понеже го съжали, пусна го и му опрости заема. Но този слуга, като излезе, намери един от заслужителите си, който му дължеше 100 пеняза. Хвана го и го душеше и каза: плати това, което ми дължиш. Затова служителят му падна, молеше му се и каза: имай търпение към мене и ще ти платя. Но той не искаше, а отиде и го хвърли в тъмница, да лежи, докато изплати дълга. А съслужителите му, като видяха станалото, дълбоко се огорчиха, дойдоха и казаха на господаря си всичко, което беше станало. Тогава господаря му го повика и му каза: лукав слуга, аз ти опростих целия онзи дълг, понеже ми се премоли. Не трябваше ли и ти да се смилиш над съслужителя си, както и аз се смилих над тебе? И господаря му се разгневи и го предаде на мъчителите да го изтезават, докато изплати целият дълг. Така и моя небесен Отец ще постъпи с вас, ако не простите от сърце всеки на брата си. Глава 19. Когато Исус свърши тези думи, тръгна от Галилея и дойде в пределите на Юдея отвъд Йордан. И големи множества вървяха след него и той ги изцели там. Тогава при него дойдоха фарисеи, които като го изпитваха, казаха: позволено ли на човек да напусне жена си по всякаква причина? А той отговори: не сте ли чели, че онзи, който ги е сътворил ги отначало мъжко и женско създание, и е казал: за
Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще бъдат една плът. Така че те не са вече двама, а една плът. И така онова, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Казаха му, тогава Мойсей защо заповяда мъже да й даде разводно писмо и да я напусне? Каза им, поради вашето кръвосърдечие Мойсей ви е позволил да напускате жените си, но отначало не е било така. И ви казвам, който напусне жена си, освен поради прелюбодейство и се ожени за друга, той прелюбодейства. И който се ожени за нея, когато бъде напусната, той прелюбодейства. Учениците му казаха, ако такова е задължението на мъжа към жената, по-добре е да не се жени. А той им каза, не всички могат да приемат тези думи, но онези, на които е дадено. Защото има скупци, които така са родени от утробата на майка си, има пък скупци, които са били скупени от човеци, а има и скупци, които сами себе си са скупили заради небесното царство. Който може да приеме това, нека приеме. Тогава доведоха при него дечица, за да положи ръце на тях и да се помоли. А учениците ги смъмриха. А Исус каза, оставете дечицата и не ги възпирайте да дойдат при мене, защото на такива е небесното царство. И положи ръце на тях и замина оттам. И ето един младеж дойде при него и каза, Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот? А той му отговори, защо питаш мене за добро? Един Бог има, който е добър, но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. И каза му, кои? Исус отвърна, тези, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай. Почитай баща си и майка си и обичай ближния си, както себе си. Младежа му каза, всичко това съм пазил от младостта си, какво още не ми достига? А Исус му каза, ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и дай на сиромасите и ще имаш съкровище на небесата и елай ме следвай. Но младежа като чу тези думи, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. Исус каза на учениците си, истина ви казвам, трудно ще влезе богат в небесното царство. При това ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. А учениците като чуха това, твърде много се зачудиха и казаха, като е така, кой може да се спаси? А Исус ги погледна и им каза, за хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Тогава Петър му отговори, ето ние оставихме всичко и те последвахме. Тогава какво ще имаме? А Исус им каза, истина ви казвам, че във време на обновлението на всичко, когато човешкият син ще седне на славния си престол, вие, които ме последвахте, също ще седнете на 12-те престола да съдите 12-те Израили и племена. И всеки, който е оставил къщи или брати, или сестри, или бащи, или майка, или жена, или деца, или ниви заради моето име, ще получи стократно и ще наследи вечен живот. Обаче мнозина, които са първи, ще бъдат последни, а последните първи. Глава 20. Защото небесното царство прилича на стопанин, който излезе при зазоряване да наеме работници за лозето си. И като се договори с работниците си за по един пеняс на ден и ги прати на лозето си. И като излезе около третия час, видя други, че стояха на пазаря безделни. И на тях каза, идете и вие на лозето и каквото е право ще ви дам. И те отидоха. Пак като излезе около 6 и около 9 час, направи същото. И като излезе около 11 час, намери други, че стоят и им каза, защо стоите тук цял ден без работа? А те му казаха, защото никой не ни е наел. Каза им, идете и вие на лозето и каквото е право ще получите. Като се свечери стопанина на лозето, каза на своя управител, повикай работниците им, плати надницата, като започваш от последните и свършиш с първите. И така дойдоха наетите около 11-тия час и получиха по един пеняс. И като дойдоха първите, мислиха си, че ще получат повече от един пеняс, но и те получиха по един пеняс. И като получиха, зароптаха против стопанина, като казаха, тези последните работиха само един час, и пак се ги приравнил с нас, които понесохме тъготата на деня и на жегата. А той отговори на един от тях, приятелю, недело не правдавам, не се ли договори с мене за един пеняс? Вземи си своето и си иди, моята воля е да дам на този последния както на тебе. Не ми ли е позволено да правя със своето богатство каквото искам, или твоето око е завистливо, защото аз съм добър. Така последните ще бъдат първи, а първите последни. И когато Исус отиваше към Йерусалим, взе само 12-те ученици и по пътя им каза, ето, изкачваме се към Йерусалим и човешкият син ще бъде предаден на главните свещеници и книжниците и те ще го осъдят на смърт и ще го предадат на езичниците, за да му се подиграват, да го бият и да го разпънат, а на третия ден ще бъде възкресен.
Тогава майката на Заведеевите синове се приближи към него, заедно с синовете си, кланеше му се и искаше нещо от него. А той й каза: «Какво искаш?» Каза му: «Заповядай тези мои двама сина да седнат до тебе в твоето царство. Един е от дясно, а другия от ляво». А Исус отговори: «Не знаете какво искате? Може ли да пиете чашата, която аз имам да пия, и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам?» Казаха му: «Може». Той им каза: «Моята чаша наистина ще пиете. И с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите. Но да седнете от дясно и от ляво на мене, не е мое право да реша. То ще се даде на онези, за които е било приготвено от моя отец». А десетимата, като чуха това, възнегодуваха против двамата братя. Но Исус ги повика и каза: «Вие знаете, че князете на народите господаруват на тях и големците им властват на тях. Но между вас няма да бъде така, но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга. Също както и човешкия син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина». И като излизаха от Ерихон, по-голямо множество вървеше след него. И ето двама слепци, които седяха край пътя, като чуха, че Исус минавал, извикаха: «Смили се над нас, Господи, сине Давидов!» А народа ги мъмреше, за да млъкнат, но те още по-силно викаха: «Смили се над нас, Господи, сине Давидов!» И така Исус се спря, повика ги и попита: «Какво искате да направя на вас?» Казаха му: «Господи, да се отворят очите ни!» А Исус се смили и се допря до очите им, и те веднага прогледнаха и тръгнаха след него. Глава 21. И когато се приближиха до Йерусалим, дойдоха в Витвагия при Елеонския хълм, Исус изпрати двама учениците и им каза: «Идете в селото, което е отсреща, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея, отвържете ги и ми ги докарайте. И ако някой ви каже нещо, отговорете: на Господа трябва, и веднага ще ги изпрати». А това стана, за да се сбъдне изреченото от пророка, който каза: «Кажете на Сионовата дъщеря: ето твоя цар иде при тебе, кротък и въседнал на осел, и на осле, рожба на ослица». И така учениците отидоха и направиха, както им нареди Исус. Докараха ослицата и ослето и намятаха на тях дрехите си, и той седна върху тях. А по-голямата част от множеството разтлаха дрехите си по пътя. Други пък сечаха клони от дърветата и ги постилаха по пътя. А множествата, които вървяха пред него и които идваха след него, викаха: «Осана на Давидовия син! Благословен, който иде в Господнето име! Осана във висините!» И когато влезе в Йерусалим, целият град се раздвижи и казаха: «Кой е този?» А народа казваше: «Той е пророкът Исус, който е от Назарет, Галилея». А Исус влезе в Божия храм и изпъди всички, които продаваха и купуваха в храма, и преобърна масите на обменителите на пари и на столовете на онези, които продаваха гълъбите, и им каза: «Писано е: Домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп». И някои слепи и куци дойдоха при него в храма, и той ги изцели. А главните свещеници и книжниците, като видяха чудесата, които извърши, и децата, които викаха в храма: «Осана на Давидовия син!», възнегодуваха и му казаха: «Чуваш ли какво казват те?» А Исус им отговори: «Чувам! Не сте ли чели никога тези думи? От устата на младенците и случащите приготвил си хвала». И след като ги остави, излезе вън от града до Витания, където и пренощува. А на сутринта, когато се връщаше в града, огладня. И като видя една смокиня край пътя, дойде при нея, но не намери нищо за ядене, освен едни листа, и каза: «От сега нататък да няма плод от тебе до века». И смокинята на часа изсъхна. И учениците, които видяха това, се удивиха и казаха: «Как на часа изсъхна смокинята?» А Исус отговори: «Истина ви казвам, ако имате вяра и не се осъмните, не само ще извършите стореното на смокинята, но даже ако кажете на този хълм: вдигни се и се хвърли в морето, ще стане. И всичко, което поискате в молитва, като вярвате, ще получите». И когато дойде в храма, като получаваше, главните свещеници и старейшините и народа дойдоха при него и казаха: «С каква власт правиш всички тези неща и кой ти е дал тази власт?» А Исус им отговори: «Ще ви задам и аз един въпрос, на който ако ми отговорите, то аз ще ви кажа с каква власт правя тези неща. Йоанното кръщение откъде беше? От небето ли или от човеците?» А те разискваха помежду си: «Ако кажем от небето, той ще каже: тогава защо не му повярвахте? Но ако кажем от човеците, боим се от народа, защото всички смятат Йоан за пророк». И така, в отговор на Исус казаха: «Не знаем». И той им каза: «Нито аз ви казвам с каква власт правя тези неща. Но как ви се струва? Един човек имаше двама сина.
Отиде при първия и му каза: синко, иди работи днес на лозето. А той отговори: не искам. Но после се разкая и отиде. Отиде и при втория и му каза също. А той отговори: и аз ще да господаря, но не отиде. Кой от двамата изпълни волята на баща си? Отвърнаха му първия. Исус му каза: истина ви казвам, че бирниците и блудниците ви изпреварват в Божието царство. Защото Йоан дойде при вас в пътя на правдата и не му повярвате, но бирниците и блудниците му повярваха, а вие като видяхте това, дори и в последствие не се разкаяхте, за да му вярвате. Чуйте друга притча. Имаше един стопанин, който насади лозе, огради го с плет, изкопа в него лин, построи кула и като го даде под наем на земеделци, отиде в чужбина. И когато наближи гроздобера, изпрати слугите си при земеделците да приберат плода му. А земеделците хванаха слугите му, един биха, други убиха, а трети с камъни замериха. Пак изпрати други слуги повече на броя от първите и на тях сториха същото. Най-после изпрати при тях сина си, като мисли се: ще се засранят поне от сина ми. Но земеделците, като видяха сина, казаха помежду си: той е наследника, елате да го убием и да присвоим наследството му. И като го хванаха, изфърлиха го вън от лозето и го убиха. И така, когато се дойде стопанина на лозето, какво ще направи на тези земеделци? Казаха му: злодеите ще погуби зле, а лозето ще даде под наем на други земеделци, които ще му дават плодовете на времето им. Исус им каза: никога ли не сте чели в писанията тези думи? Камъха, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. От Господа е това и чудно е в нашите очи. Затова ви казвам, че Божието царство ще се отнеме от вас и ще се даде народ, който принася плодовете му. И който падне върху този камък, ще се разбие, а върху когото падне камъка, ще го смаже. И главните свещеници и фарисеите, като чуха притчите му, разбраха, че за тях говори. Но когато поискаха да го хванат, се изплашиха от народа, понеже го смяташе за пророк. Глава 22. А Исус пак започна да им говори с притчи, като казваше: небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, като им каза: кажете на поканените: ето приготвих обяда си, телетата ми и обоените животни са заклани и всичко е готово, елате на сватбата. Но те пренебрегнаха поканата и си отидоха, всеки по своя път, един на своята нива, а друг на търговията си. А останалите хванаха слугите му и безсрамно ги оскърбиха и убиха. И царя се разгневи и изпрати войските си и погуби онези убийци и изгори града им. Тогава каза на слугите си: сватбата е готова, но поканените не бяха достойни, затова идете по кръстопътищата и колкото хора намерите, поканете ги на сватба. И така онези слуги излязоха по пътищата, събраха всички, които намериха, зли и добри, и сватбата се напълни с гости. А царя, като влезе да прегледа гостите, видя, че там има човек, който не беше облечен в сватбарска дреха. И му каза: приятелю, ти как си влязал тук, без да имаш сватбарска дреха? А той мълчеше. Тогава царя каза на служителите: вържете му краката и ръцете и го хвърлете в тъмницата отвън. Там ще бъде плач и скърцане с зъби, защото мнозина са поканени, а малцина са избрани. Тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го уловят в казаното от него. И пратиха при него учениците си заедно с иродианите да кажат: учителю, знаем, че си искрен, учиш в истината Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Затова кажи ни, ти как мислиш? Правилно ли да даваме данък на Цезаря или не? А Исус разбрал лукавщината и им каза: защо ме изпитвате, лицемери? Покажете ми данъчната монета. И те му донесоха един пеняс. Той отговори. Той попита: чий е този образ и надпис? Казаха му: на Цезаря. Тогава им каза: като е така, отдавайте Цезаровото на Цезаря, а Божието на Бога. И като чуха това, те се очудиха и като го оставиха, си отидоха. В същия ден дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха: учителю, Мойсей е казал, ако някой умре бездетен, брат му да се ожени за жена му и да създаде потомство на брат си. А между нас имаше 7 братя, и първия се ожени и умря, и като нямаше потомство, остави жена си на брат си, също и втория, и третия до седмия. А след всички тях умря и жената. И така при възкресението на кого от седмината ще бъде жена, защото те всички я имаха. А Исус им отговори: заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото при възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божи ангели на небето. А за възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори? Аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков и Бог Яков. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. И множеството, като чу това, се чудеше на учението му. А фарисеите, като чуха, че затворил устата на садокеите, събраха се заедно.
И един от тях, законник, за да го изпита, му зададе въпроса: «Учителю, коя е най-голямата заповед в закона?» А той му каза: «Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е най-голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е тази: да възлюбиш ближния си както себе си. На тези две заповеди се крепи целият закон и пророците». И когато се бяха събрани фарисеите, Исус ги попита: «Какво мислите за Христос? Чий син е?» Казаха му на Давид. Каза им: «Тогава как Давид чрез духа го нарича Господ, като казва: „Каза Господ на моя Господ, седи от дясно на мене, докато положа враговете за под краката ти“? И така, ако Давид го нарича Господ, как тогава той е негов син?» И никой не можеше да му отговори нито дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Глава 23. Тогава Исус заговори на народа и на учениците си. На мястото на Моисей са седнали книжници и фарисеи. Затова всичко, което ви заръчат, правете и пазете, но според делата им не постъпвайте, понеже говорят, а не вършат. Защото обвързват тежки и непоносими бремена и ги налагат върху плещите на хората, а самите те не искат даже с пръст да ги побутнат. А вършат всичките си дела, за да ги виждат хората, защото разширяват филактериите си и правят големи полите на дрехите си и обичат първото място при угощенията и първите столове в синагогата. И поздравите по пазарите и хората да ги наричат учители. Но вие не наричайте себе си учители, защото един е вашия учител, а вие всички сте братя. И никого на земята не дейте нарича своя отец, защото един е вашия отец, небесният. Не наричайте себе си наставници, защото един е вашия наставник, Христос. А по-големия между вас некой бъде служител, а който възвисява себе си ще се смири, и който смири себе си ще се възвиси. Но горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото затваряте небесното царство пред хората, понеже самите вие не влизате, нито оставяте желаещите да влязат. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото изпояждате домовете на вдовиците, дори когато за показ дълго се молите, затова ще приемете по-голямо осъждане. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото обикаляте море и суша, за да направите един човек прозелит, и когато стане такъв, правите горожба на пъкала два пъти повече от вас. Горко на вас, слепи водачи, които казвате: ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се. Безумни и слепи, че кое е по-голямо, златото ли или храма, който е осветил златото? Казвате още: ако някой се закълне в алтара, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, че кое е по-голямо, дарът ли или алтара, който освещава дара? И така, който се закълне в алтара, заклева се в него и във всичко, което е върху него. И който се закълне в храма, заклева се в него и в онзи, който обитава в него. И който се закълне в небето, заклева се в Божия престол и онзи, който седи на небето. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото давате десятък от джоджена, копъра и кимона, а сте пренебрегнали по-важните неща на закона, правосъдието, милостта и верността, но тези трябваше да правите, а онези да не пренебрегвате. Слепи водачи, които прецеждате комара, а камилата поглъщате. Горко на вас, книжници и фарисеи и лицемери, защото почистите външността на чашата и блюдото, но отвътре те са пълни с грабеж и насилие. Слепи фарисеино, очисти първо вътрешността на чашата и блюдото, за да бъде и външността им чиста. Горко на вас, книжници и фарисеи и лицемери, защото приличате на варосани гробници, които отвън изглеждат хубави, а отвътре са пълни с мъртвешки кости и всякакви нечистоти. Също така и вие отвън изглеждате от човеците праведни, но отвътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Горко на вас, книжници и фарисеи и лицемери, защото зидате гробниците на пророците и поправяте гробовете на праведните и казвате: ако ние бяхме живели в дните на бащите си, нямаше да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророците, с което свидетелствате против себе си, че сте синове, но нези, които избиха пророците. Допълнете и вие мярката на бащината си вина. Змии, рожби и хидни, как ще избегнете осъждането в пъкъла? Затова, ето, аз изпращам до вас пророци, мъдреци и книжници. Един от тях ще убиете и ще разпънете, а други от тях ще биете в синагогите си и ще ги гоните от град в град, за да дойде върху вас цялата кръв на праведниците, пролята на земята, от кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария, Варахиевия син, когато убихте между светилището и алтара. Истина ви казвам, всичко това ще дойде върху това поколение. Йерусалиме, Йерусалиме,
ти, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените до тебе, колко път съм искал да събера твоите чеда, както кокошката прибира пилетата си под крилата си, но не искахте. Ето вашия дом оставя пуст. Защото казвам ви, от сега няма вече да ме видите, докато не кажете благословен е, който иде в Господнето име. Глава 24. И като излезе Исус от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат зданията на храма. А той им отговори, виждате ли всичко това? Истина ви казвам, тук няма да остане камък върху камък, който да не се срине. И когато седеше на Елеонския хълм, учениците дойдоха при него насаме и казаха, кажи ни, кога ще бъде това? И какъв ще бъде белега на твоето пришествие и за свършека на века? Исус им отговори, пазете се да не ви заблуди някой. Защото мнозина ще дойдат в Мое име, като кажат, аз съм Христос и ще заблудят мнозина. И ще чуете за войни и военни слухове. Но внимавайте, да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат, но това не е още краят. Защото ще се повдигне народ против народ, царство против царство и на разни места ще има глад и трусове, но всичко това ще бъде само начало на страданията. Тогава ще ви предадат на мъки, ще ви убият и ще бъдете намразени от всички народи заради Моето име. И тогава мнозина ще се съблазнят, едни други ще се предадат и едни други ще се намразят. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Но който устои до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи и тогава ще дойде краят. Затова, когато видите мерзостта, която докарва запустение, за която говори пророк Данаил, стояща на святото място, който чете, нека разбира. Тогава онези, които са в Юдея, нека бягат по планините. Който се намира на покрива на къща, да не слиза да взема неща от къщата си. И който се намира на нивата, да не се връща назад да взема дрехата си. А горко на бременните и кърмачките в онзи ден. И се молете да не се случи бягането ви през зимата или в съботен ден. Защото тогава ще има голяма скръб, не бивала от началото на света до сега и каквато няма да има. И ако не се съкратяха онези дни, не би се избавил нито един човек, но заради избраните онези дни ще се съкратят. Тогава, ако ви каже някой, ето тук е Христос или там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи, лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, избраните. Ето, предсказах ви. И така, ако ви кажат, ето Той е в пустинята, не излизайте, или ето Той е във вътрешните стаи, не вярвайте, защото както светкавицата излиза от изток и се вижда до запад, така ще бъде пришествието на човешкия син, където бъде трупът, там ще се съберат и орлите. А веднага след скръпта на онези дни, слънцето ще потъмне, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син и тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкия син, идващ на небесни облаци с сила и с голяма слава. Ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и те ще съберат избраните му от четирите ветрища, от единия край на небето до другия край. И научете притчата от смокинята. Когато клоните е вече омекнат и развият листя, знаете, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че то е близо, при вратата. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. А за онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито синът, а само Отец. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде при пришествието на човешкия син. Защото както в онези дни преди потопа ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и не усетиха, докато дойде потопа и завлече всички, така ще бъде и при пришествието на човешкия син. Тогава двама ще бъдат на нивата. Единият ще бъде взет, а другия ще бъде оставен. Две жени ще мелят на мелницата. Едната ще бъде взета, другата ще бъде оставена. Затова бдете, защото не знаете в кой ден вашия Господ ще дойде. Но това да знаете, че ако стопанина на дома би знаел в кой час ще дойде крадеца, би бдял и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова бдете и вие, готови, защото в час, в който не мислите, човешкия син иде. И така, кой тогава е верният и разумен слуга, когато господаря му е поставил на домашните си, за да им дава храна на време? Блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави на целия си имот. Но ако онзи слуга е зъл и каже в сърцето си, господаря ми се забави, и той почне да бие служителите си
и да яде и да пие с пияниците си, господаря на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква и в час, който не знае, и като го подложи на сурово бичуване, ще определи неговата участ с лицемерите. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Глава 25. Тогава Небесното царство ще се обрече на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца. А от тях 5 бяха неразумни и 5 разумни, защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха елей със себе си, а разумните заедно с светилниците си взеха и елей в съдовете си. И докато се бавеше младоженеца, дрямката обхвана всички и заспаха. А посред нощ се нададе вик: ето младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилниците си. А неразумните казаха на разумните: дайте ни от вашия елей, защото нашите светилници угасват. А разумните отговориха: да не би да не стигне и за нас, и за вас. По-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидоха да купят, младоженецът пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдоха и другите девици и казаха: Господи, Господи, отвори ни. А той отговори: истина ви казвам, не ви познавам. И така бъдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който човешкият син ще дойде. Защото ще стане, както когато един човек при тръгването си за чужбина свиква своите слуги и им предаде имота си. На един даде 5 таланта, на друг даде 2, а на третия 1. На всеки според способността му и тръгна. Веднага този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2, спечели още 2. А този, който получи 1, отиде и изкопа дупка в земята и скри парите на господаря си. След дълго време дойде господаря на тези слуги и поиска сметка от тях. И когато се приближиха, този, който беше получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и каза: господарю, ти ми даде 5 таланта, ето аз спечелих още 5. Господаря му каза: хубаво, добри и верен слуга, над малкото си бил верен, над новото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Приближи се и този, който беше получил 2 таланта и каза на господаря си: ти ми даде 2 таланта, ето спечелих още 2 таланта. Господаря му каза: хубаво, добър и верен слуга, над малкото си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи този, който беше получил 1 талант и каза: господарю, аз те знаех, че си строг човек, женеш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се оплаших, отидох и скрих таланта ти в земята, ето имаш своето. А господаря отговори: лукав и ленив слуга. Знаел си, че жена където не съм сял и събирам където не съм пръскал. Ти поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато си дойда, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и го дайте на този, който има 10 таланта. Защото на всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А този безполезен слуга хвърлете в тъмницата отвън, там ще бъде плач и скърцане с зъби. А когато дойде човешкият син в славата си и всички святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол и ще се съберат пред него всички народи и ще ги отлъчи един от друг, както овчара отлъчва овцете от козите. И ще постави овцете от дясната страна, а козите от лявата. Тогава царя ще каже на тези, които са от дясната му страна: елате вие благословени от моя отец, наследете царство, приготвено за вас от създанието на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожаднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, кога те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме, и кога те видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме, и кога те видяхме болен или в тъмница и те посетихме. А царя ще им отговори: истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малки мои братя, на мене сте го направили. Тогава ще каже и на тези, които са от лявата му страна: идете си от мене, вие проклети, във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели. Защото огладнях и не ме нахранихте, ожаднях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница бях и не ме посетихте. Тогава и те ще отговорят: Господи, кога те видяхме гладен или жаден или странник, или гол, или болен, или в тъмница и не ти послужихме? Тогава той в отговор ще им каже: истина ви казвам, понеже не сте направили това на нито едно от тези най-малките, той на мене не сте го направили. И тези ще отидат във вечно наказание, а праведните във вечен живот. Глава 26. Когато Исус свърши тези думи, каза на учениците си: знаете, че след 2 дни ще бъде Пасхата и човешкият син ще бъде предаден на разпятие. Тогава главните свещеници и народните старейшини се събраха в двора на първосвещеника
който се наричаше Каяфа, и се наговаряха как да го ловят с коварство и да го погубят. Но си казваха да не е на празника, за да не стане вълнение между народа. А когато Исус беше в Витания, в къщата на Симон Прокажения, до него се приближи една жена, която имаше алабастен съд с много скъпо миро, което изливаше на главата му, докато той седеше на трапезата. А учениците, като видяха това, възнегодуваха, като казаха: защо се прокосва това? Защото това миро можеше да се продаде за голяма сума, която да се раздаде на сиромасите. Но Исус, като узна това, им каза: защо досаждате на жената? Понеже тя извърши добро дело за мене, защото сиромаси винаги се намират между вас, но аз не винаги съм между вас. Защото тя, като изля това миро върху тялото ми, направи го, за да ме приготви за погребение. Истина ви казвам, където и да се проповядва това благовестие по целия свят, ще се разказва за нейния спомен и за това, което тя направи. Тогава един от 12-те, наречен Юда Искариотски, отиде при главните свещеници и каза: какво ще ми дадете, за да ви го предам? А те му определиха награда от 30 сребърника. И от тогава той търсеше удобен случай да им го предаде. А в първия ден на празника на безквасните хлябове, учениците отидоха при Исус и казаха: къде искаш да ти приготвим да ядеш пасхата? Той каза: идете в града, приеди кого си и му кажете: учителя каза, времето ми е близо, от тебе ще празнувам пасхата с учениците си. И учениците направиха както им заръча Исус и приготвиха пасхата. И когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученика. И докато ядяха, каза: истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. А те, много наскърбени, започнаха всички един по един да му казват: да не съм аз, Господи. А той отговори: който натопи ръката си заедно с мене в блюдото, той ще ме предаде. Човешкият син отива, както е писано за него, но горко на този човек, чрез когото човешкият син ще бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, попита: да не съм аз, учителю? Исус му отвърна: ти каза. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови го и го разчупи, и като го даваше на учениците, каза: вземете и ящете, това е моето тяло. Взе и чашата, и като благодари на Бога, даде им и каза: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за вас за прощаване на греховете. Но казвам ви, че от сега нататък няма вече да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас нов в царството на своя Отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонския хълм. Тогава Исус им каза: вие всички ще се съблазните поради мен тази нощ, защото е писано: ще поразя пастира и овцете на ставото ще се разпръснат, а след като бъда възкресен, ще отида преди вас в Галилея. А Петър му отговори: дори и всички да се съблазнят поради теб, аз никога няма да се съблазня. Исус му каза: истина ти казвам, че тази нощ, преди да пробее петела, три пъти ще се отречеш от мене. Петър му каза: дори ако се наложи да умра с теб, пак няма да се отрека от теб. Същото казаха и всички други ученици. Тогава Исус дойде с тях на едно място, наречено Гецимания, и каза на учениците си: поседете тук, докато отида там да се помоля. И като взе със себе си Петър и двамата Заведееви синове, започна да скърби и да тъгува. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мене. И като отиде малко напред, падна на лицето си и се молеше, като казваше: Отче мой, ако е възможно, нека ми отмине тази чаша. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. Дойде при учениците си и ги намери заспали и каза на Петър: не можахте ли поне един час да бдите с мен? Бъдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Духа е бодър, а тялото немощно. Пак отиде втори път и се помоли, като каза: Отче мой, ако не е възможно да ми отмине тази чаша, без да я пия, нека бъде твоята воля. И като дойде пак, намери ги заспали, защото очите им бяха натежали, и пак ги остави и отиде да се помоли трети път, като каза пак същите думи. Тогава дойде при учениците и им каза: още ли спите и почивате? Ето часът наближи, когато човешкият син се предава в ръцете на грешници. Станете да вървим. Ето приближи се този, който ме предава. И когато той говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него голямо множество с мечове и сопи, изпратени от главните свещеници и народните старейшини. А онзи, който го предаваше, им беше дал знак, като каза: когото целуна за поздрав, то е, хванете го. И веднага се приближи до Исус и каза: здравей, учителю, и го целуна. А Исус му каза: приятелю, за каквото си дошъл, направи го. Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исус и го хванаха. И ето един от тези, които бяха с Исус, протегна ръка, измъкна меча си и като удари слугата на просвещеника, отсече ухото му.
Тогава Исус му каза: върни меча си на мястото му, защото всички, които посягат към меч, от меч ще загинат. Или мислиш, че не мога да извикам към своя отец, той да ми изпрати още сега повече от 12 легиона ангели? Но тогава как биха се сбъднали писанията, според които трябва да стане така? В същия час Исус каза на народа: като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи да ме уловите? Всеки ден седях и получавах в храма и не ме хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат писанията на пророците. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. А тези, които бяха хванали Исус, го заведоха у първосвещеника Каяфа, където бяха събрани книжниците и старейшините. А Петър вървеше след него отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите да види края. А главните свещеници и целия Синедрион търсиха лъжливо свидетелство против Исус, за да го предадат на смърт. Обаче не намериха, въпреки че дойдоха много лъжесвидетели. Но накрая дойдоха двама и казаха: този каза, мога да разруша Божия храм и за 3 дни пак да го съградя. Тогава първосвещеника стана и му каза: нищо ли не отговаряш, какво свидетелстват тези против тебе? Но Исус мълчеше. Първосвещеника му каза: заклевам те в живия Бог да не кажеш, ти ли си Христос, Божия син? Исус му отговори: ти каза, но казвам ви, от сега нататък ще видите човешкия син, седящ от дясно на всесилния и идваш на небесни облаци. Тогава първосвещеника разгра дрехите си и каза: той е богохулства. Каква нужда имаме вече от свидетели? Ето сега чухме богохулството. Вие какво мислите? А в отговор казаха: заслужава смъртно наказание. Тогава го заплюваха в лицето и го блъскаха, а други му удряха плесници и му казваха: познай Христе, кой те удари. А Петър седеше вън на двора и една слугиня дойде при него и му каза: и ти беше с Исус Галилеянина. А той се отрече пред всички, като каза: не разбирам какво говориш. И когато излезе в предверието, видя го друга слугиня и каза на тези, които бяха там: и този беше с Исус Назарянина. Петър пак се отрече с клетва: не познавам човека. След малко се приближиха и онези, които стояха наблизо, и казаха на Петър: наистина и ти си от тях, защото твоя говор те издава. Тогава той започна да проклине и да се кълне: не познавам човека. И на часът петела пропя. И Петър се спомни думите на Исус, който беше казал: преди да пропее петела, 3 пъти ще се отречеш от мен. И той излезе навън и плака горко. Глава 27. А на сутринта всички главни свещеници и народни старейшини се съвещаваха против Исус, за да го предадат на смърт. И като го вързаха, заведоха го и го предадоха на управителя Пилат. Тогава Юда, който го беше предал, като видя, че Исус бе осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на главните свещеници и старейшините и каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те казаха: нас какво ни засяга? Ти му мисли. И като хвърли сребърниците в храма, излезе и си отиде и се обеси. А главните свещеници взеха сребърниците и казаха: не е позволено да ги слагаме в храмовата каса, понеже са цена на кръв. И като съветваха, купиха с тях нивата на гранчаря за погребване на чужденци. Затова онази нива се нарича и днес кръвна нива. Тогава се изпълни изреченото чрез пророк Иеремия, който казва: и взеха 30 сребърника, цената определена за него от израелтяните, и ги дадоха за нивата на гранчаря, както ми заповяда Господ. И Исус застана пред управителя и управителя го попита: ти юдейският цар ли си? А Исус му отвърна: ти казваш. И когато го обвиняваха главните свещеници и старейшините, нищо не отговаряше. Тогава Пилат му каза: не чуваш ли за колко неща свидетелстват против тебе? Но той не му отговори нито на едно обвинение, така че управителя много се чудеше. А на всеки празник управителя ще имаше обичай да пуска на народа един от затворниците, когато биха поискали. А тогава имаше един прословут затворник на име Варава. И така като бяха събрани, Пилат им каза: кого искате да ви пусна? Варава ли или Исус, наречен Христос? Понеже знаеше, че от завист го предаваха. При това, като седеше на съдийския престол, жена му изпрати до него да кажат: не прави нищо на този праведник, защото днес много пострадах на сън поради него. А главните свещеници и старейшините убедиха народа да изпроси Варава, а Исус да предаде на смърт. Управителя ги попита: кого от двамата искате да ви пусна? А те казаха: Варава. Пилат им каза: тогава какво да правя с Исус, наречен Христос? Те всички извикаха: нека бъде разпънат. А той каза, че какво зло е сторил? А те още по-силно закрещяха: разпъни го.
И така Пилат, като видя, че никой не помага, а напротив, че се повдига размире, взе вода, уми си ръцете пред множеството и каза: аз съм невинен за кръвта на този праведник. Вие му мислете. А целият народ отговори: кръвта му да бъде върху нас и върху децата ни. Тогава им пусна Варава, а Исус бичува и го предаде на разпятие. Тогава войниците на управителя заведоха Исус в преторията и събраха около него цялата рота. И като го съблякоха, облякоха го в червена мантия. Сплетоха венец от тръни и го наложиха на главата му и сложиха тръстикова пръчка в дясната му ръка. И като коленичиха пред него, подиграваха му се, като казваха: здравей, царе юдейски! И го заплюваха, взеха тръстикова пръчка и го удряха по главата. И след като си подиграха с него, съблякоха мантията и го облякоха с неговите дрехи и го заведоха да го разпънат. А на излизане намериха един киренеец на име Симон. Него заставиха да носи кръста му. И когато стигнаха на едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие вино, размесено с жлъчка. Но той като вкуси, не прие да пие. И когато го разпънаха, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жребий и седяха там да го пазят. И поставиха над главата му надпис с обвинението, който гласеше: този е Исус, юдейският цар. Заедно с него бяха разпънати двама разбойници, един от дясно и един от ляво. А минаващите оттам му се подиграваха, като клатеха глави и казваха: ти, който разрушаваш храма и за три дни пак го съграждаш, спаси себе си, ако си Божий син, слез от кръста. Също и главните свещеници с книжниците и старейшините го подиграваха, като казваха: други е избавил, а пък себе си не може да избави. Той е Израилевият цар. Нека слезе сега от кръста и ще повярваме в него. Уповава на Бога, нека го избави сега, ако му е угоден, понеже каза: Божий син съм. По същия начин го ругаяха и разпънатите с него разбойници. А от 6-я час до 9-я час тъмнина покриваше цялата земя. А около 9-я час Исус извика с силен глас: ели, ели, лама савахтани! Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казаха: той вика Илия. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, натопи я в оцет и като е надяна на тръстикова пръчка, даде му да пие. А другите казаха: остави, да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус като извика пак със силен глас, издъхна. И ето завесата на храма се раздра на две отгоре надолу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха, гробовете се разтвориха и много тела на починали светии бяха възкресени, които като излязоха от гробовете след неговото възкресение, влязоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и онези, които заедно с него пазиха Исус, като видяха земетресението и всичко, което стана, много се оплашиха и казаха: наистина, този беше син на Бога. Там бяха още и гледаха отдалеч много жени, които бяха следвали Исус от Галилея и му служиха. Сред тях бяха Мария Магдалена и Мария майката на Яков и на Йосия и майката на Завидеевите синове. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ериматея на име Йосиф, който също се беше учил при Исус. Той дойде при Пилат и поиска тялото на Исус. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф като взе тялото, обви го с чиста плащеница и го положи в своя нов гроб, който беше изсякал в скалата, и като привали голям камък на гробната врата, си отиде. А там бяха Мария Магдалена и другата Мария, които седяха срещу гроба. И на следващия ден, който беше денят след приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеите събраха при Пилат и казаха: Господарю, спомнихме си, че онзи измамник приживе каза след три дни ще възкръсна. Затова заповядай гроба да се пази здраво до третия ден, да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и да кажат на народа: възкръсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им каза: вземете стража, идете, пазете го както знаете. А те отидоха и завардиха гроба и заедно с стражата запечатаха камъка. Глава 28. А като мина съботата, в първия ден от седмицата, дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отвали камъка и седна на него. И изгледът му беше като светкавица и облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него, стражарите трепереха и станаха като мъртви. И ангела проговори на жените: вие не се бойте, защото знае, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна, както и каза: елате и вижте мястото, където е лежал Господ.
Идете бързо да кажете на учениците му, че възкръсна от мъртвите. И ето той отива преди вас в Галилея, там ще го видите. Ето, казах ви. И те излязоха бързо от гроба с страх и голяма радост и се завтекоха да известят на учениците му. И ето Исус ги срещна и каза: здравейте! А те се приближиха и се хванаха за нозете му и му се поклониха. Тогава Исус им каза: не бойте се! Идете, кажете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отидоха, ето някои от стражата дойдоха в града и известиха на главните свещеници всичко, което беше станало. А те, след като се събраха с старейшините и се съвещаваха, дадоха на войниците доста пари и казаха: кажете, че учениците му дойдоха през нощта и го откраднаха, когато ние спяхме. И ако слух за това стигне до управителя, ние ще го убедим да не ви наказва и така ще ви избавим от тревоги. А те взеха парите и постъпиха както бяха научени, и това, което казаха, се разнесе между юдеите и продължава даже и до днес. А 11-те ученика отидоха в Галилея на хълма, където Исус им беше посочил. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. Тогава Исус се приближи към тях и заговори: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така, идете и създавайте ученици измежду всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършика на века.